Добър вечер и добре дошли на този прекрасен сюнет на малките принцове Амир и Миран. Нека да чуя вашите аплодисменти, Омуртаг. Зала Келебек е препълнена и трябва да бъде много шумна тази вечер. Този прекрасен ресторант, всички вие, прекрасните гости на Миран и на Амир, сте се събрали да празнувате техният празник. Празникът на това семейство по случай сюнетът на техните деца. Дами и господа, знаете, че всеки един родител живее и милее за няколко неща в живота. Разбира се, първото нещо е да изгради едно прекрасно семейство, след което това семейство да има своя плод, своите плодове. Точно това, уважаеми дами и господа, са направили и са осъществили родителите на Амир и Миран. Създали се едно прекрасно семейство и това семейство вече има не един плод, а два. Две прекрасни момчета, за които всички ние тази вечер сме се събрали, за да празнуваме грандиозно, мащабно, бляскаво, музикално и весело тук в Келебек, Омуртаг. Така че, уважаеми гости, госпожи и господа, още веднъж добър вечер и добре дошли! Както винаги ме оставил подлага абсолютно професионално, чак се развълнувах. Рядко се вълнувам, обаче тази вечер, виждайки вас, уважаеми дами и господа, с толкова усмивки на лицата, имайки предвид колко много сватби има днешно време, но тази сватба, този сюнет явно е специален. Затова, дами и господа, без да губиме много време, време е сега да посрещнем, разбира се, главните герои. Главните герои, момчетата, които ни събраха тази вечер и техните родители. Нека да чуя вашите бурни аплодисменти за Амир, за Миран и за техните родители. Те пристигат заедно с Чеко Дабул Шоу България. Да чуя аплодисменти, дами и господа! Още аплодисменти, Омуртаг! Чеко Дабул Шоу водят Амир и Миран и техните родители.
Миро. Дами и господа, ето ги и тях, нашите прекрасни принцове, вече са тук на тяхната сцена. Сцената по случай техният грандиозен, бляскав и красив сюнет. Така че още аплодисменти! Чако Дабъл Шоу! Точно така! Разбира се, това е един прекрасен празник за това семейство, а празник се отбелязва най-добре с отваряне на бутилка шампанско. Таткото на принцовете, дами и господа, ще отвори празничното шампанско, като ще направи една генерална репетиция за всички бъдещи тържества на техните синове. Пожелаваме на тези прекрасни момчета най-вече да са здрави, да са много щастливи, да пораснат и да станат големи и хубави мъже, да бъдат гордостта на мама и тати винаги, цял живот, да им създават само поводи за празници. Докато чакаме шампанското, Чеко Дабъл Шоу, един ритъм акапелно от ваша страна. Чеко Дабъл Шоу свири за Миран и за Амир. Браво, браво, браво! И така, дами и господа, чашките вече са в ръцете на родителите на малките принцове. Така че, дами и господа, таткото и майката на принцовете казват една хубава, голяма, щастлива и красива наздравица на всички вас и ви благодарят от сърце за това, че сте тук тази вечер заедно с тях, за да споделите този прекрасен празник. Тук специално, дами и господа, за малките принцове, за Амир и за Миран, разбира се, за техните родители и за вас, уважаемите им гости, тук тази вечер е не кой да е, дами и господа, а един човек. Човек с голямо Ч. Човек с прекрасно сърце и човек най-вече с най-уникалния и грандиозен глас на Балканите и на Европа. Човекът, който напълни зала Арена София. Дами и господа, тук специално тази вечер в Келебек Омуртаг е не кой да е, а самият той, човекът глас, Тони Стораро. Още аплодисменти. Добре дошли. За мен е чест удоволствие да поздравя първо майката и бащата, да ви пожелая здраве, щастие, късмет и малките виновници добре дошли. Честито, забавлявайте се тази вечер, заедно с мен, с оркестър Парламент. Чеко Шоу тази вечер ще бъде много яко. Преди да започна с веселите песни, ще направя две песнички така за хората, за всички гости тази вечер. Малко баладички така, карена и на танц с моята съпруга. Аплодисменти с фанфарите тази вечер, дами и господа. Добре дошли всички! Здраве, момчета, здраве! Немо, настройте програма, чува ли се тук? От апаратурата там се чувам добре, само стойте да ми почна напред да се чувам тук. Прокинах си живота, вървях насата напред и падах от високо, но не представя
претърсяте. Сега пред мене ти стоиш и вярвам на очите си, на ягелите има и си само сън. Ако една звезда си не си отивай, не остани, ще се изгубя без любовта. Но ако само съм си, самоствени си, не дай ме буди, а погади ме нещо целуни ме, да съм щастлив. О, муртак, айде муртак! Едно хармония, помагаш, ще оставя. За цялата мъжка компания, крупни си забавя, обречен бях на събора, но вярваше душата, че те има по света. Сега пред мене не вярвам на очите си, напълни го с любов, любов и светлина. Ако една звезда си силно, не си отивай, не ме остави, ще се изгубя пак без любовта. Ах, тази любов! Но ако само съм си, съдостани си, не ме гони, а покари ме нещо целуни, да съм щастлив, иншаллах да сме щастливи цял живот. Амин! Искам да ме чувстваш, като ме прегръщаш и да ми повтаряш всяка нощ. Обичам я, муртак! Искам да ме чувстваш, в мене да повярваш и да ме оставиш да те нося. Аплодисменти няма ли малко? Студент специално за 2024 година. Страхме, че може да спиш и самия си друг да влюбиш. Той да ми отведе любовта и от страх не мога да заспя. Искам да ме чувстваш, като ме прегръщаш и да ми повтаряш всяка нощ. Обичам те. Искам да ме чувстваш, мене да повярваш и да ме оставиш да те нося на ръце. За Егин специално, Яша Егин, за Маро, Яша Маро.
че може да заспиш и съня си друг да приютиш, той да ми отнеме любовта и от страх не мога да заспя. Искам да ме чувстваш, като ме прегръщаш и да ми повтаря всяка нощ. Мене да повярваш и да ме оставиш. Сими драги, искам всички да се горе, всички! За сватбарина за Тонито, Тони Адаш. Ако поискаш ти да лазя краката, знаеш ли го, готов съм с кръв от вените да пиша обичам те, знаеш ли го. От Тонито за всички приятели, за всички гости, живея само за тебе, пирам само за тебе, няма сила, която това да помре. Живея само за тебе, пирам само за тебе, твой ангел пазител ще бъда винаги. Живея само за тебе, пирам само за тебе, няма сила, която това да помре. Живея само за тебе, умирам само за тебе, твой ангел пазител ще бъде винаги. Аллах Акбар. Живея само за тебе, пирам само за тебе, няма сила, която живея само за тебе, само за тебе, твой ангел пазител ще бъда винаги. Живея само за тебе, заедно! Няма сила, която живея само за тебе, умирам само за тебе. Масата, масата, айде! Я се възаврико! Силно заедно можем ли? Сега! Няма сила, която живея само за тебе, умирам само за тебе, твой ангел пазител ще бъда ръцете горе, всички на дансите сега! Сол. Автогаз. Хайде! Айде, Тони!
тази вечер двамата юнаци, съборани. Всички приятели на Тонито да заповядат на дансинга, приятели. Яваш, без да бързате. Много богати, айда. Няма банки, няма криза, чова и парата криза. Я само сино Джони, парчат милион. Докажи се, брат ми, да ми имаш пари. Айде, брат ми, аз ще ти пея гозно. Докажи се, Джанно, да ми имаш пари. Yaşa canım, aşk edip ayağını Stagete kollarinde Yaşa suray, stagete kollarinde Stagete kollarinde Porbe burri, sapto zori Zamati, porbe podri, sapto zori Искам всички да се горе, всички мута Sobe rękę, ręczenie, góry, ręczenie Wtygajcie ręczenie, góry Вечер само сурай, беги, я за сурай. Нема ти на духа, не си фейсбука. Дай, о, бейбе. Заедно. Вдигайте ръцете горе, Сурай парламент. Замаро шампиона света. Я Самаро. Всички манекенки са Маро фенки. Маро, жената да върви само. Аз само по секрета. Всички манекенки са Маро фенки. Нема ги на духа, не си фейсбука. Сега, Сендрито, искам малко оригинално, палавичка така, оригинално да пръкнеш. Искам всички момчета ръчете горе, готови ли сме? Шоу! Съвек си да спът парка специално.
Сега искам да попитам за нея, да попитам моето момче тази вечер. Как правят чашите на банкета? Яша! А как правят парите в Омуртак? Айде, носете горе сега! Темпо! Да се отпадим се майда. Продължаваме. За най-новата двойка тази вечер, за Сибирджани и Дарган. И специално за свежата двойка тази вечер продължаваме. И най-вече за сватбарите, за фирмаджета, за шефа на сватбата, за Торито. Това мино, това. Има пари, има ентузари, има шампиони, само Омуртак. Арчанбили, айде, темпо. Има пари, има ентузари, има шампиони, Арчанбилиони. Шефът ми е негативичен, шефът ми се гива отдивича. Шефът с теб заплати плаща, няма друга фирма като нашата. Нашата сватба е умерено. На нашите гефени се знава. Отвори надолу имаме право. Айде, момчета! Най-добрата фирма ще е. Най-добрата фирма, новинове и сме. Нашата фирма, нашите чудо са номерно. Най-добрата фирма, айде сурайте си. Общи момчета са колегите, да не ви насправя за колежките. Оцените ни са пописки, да си не са по всички ниски. Дигайте ръцете горе, за тога и ние ни специално Яша. Нови ще има, а от той редовно имаме браво. Най-добрата фирма ще е. Айде! Най-добрата фирма. Сега, я да ви да има празнуваш от тази вечер. За Еди Холивуд специално. Айде, ръцете горе! Шо! За майката. Я да видя тази вечер има ли празнуващи. Ще бъде се. Я да видя тая вечер има ли празнуващи. Има, но всички най-добре го можеш ти. Този поздрав е за тебе. Пожелавам ти да бъдеш най-щастлив човек. 2 милиона, 3 милиона, да ги няма за пари и да бъдеш шампиона в любовните игри.
Ben sevdim ömür İçimde acı kaldı Ankara'nın bağrında Büklüm büklüm yolları Ne zaman sarhoş olduğumda Haydi kaldırım yolları Ankara'nın bağrında Büklüm büklüm It's over Mario Çeko haydi Teşekkür ederim So Thank you.
Oh,
Пазар, марка специална, яша!
старта от типа. И солове оркестър да говори мимо седмицата! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Сигурен съм, че утре няма да има глас. На 100% съм убеден. Айде, Джано! За най-добрите мебели, за най-добрите момчета, за най-културните, за най-възпитаните, за най-големите тариката Омуртак, да живее Омуртак, ръце нагоре, речено! Естествено, моя брат Мемо Стайл! Още веднъж аплодисменти да чуеме, дами и господа, за големия Тони Стораро. Сега, разбира се, уважаеми гости, е време да преминем към един от най-сладките моменти на едно такова тържество.
а именно тортата на малките принцове, послушай техният сюнет. Време е те заедно със своите родители да нарежат тяхната торта. За целта диджея ще подложи едно хубаво музикална подложка. А ние очакваме ножа, разбира се, дами и господа. Ето, че, дами и господа, бащата на принцовете първи украсява тортата. Украсява тортата с една голяма пара. 100 точки от таткото. Браво, браво, браво. Чичото, дядото, роднините, всички допринасят за комплиментите на персонал ресторант Келебек. И така, ножа е предаден първо на таткото като глава на семейството. Той заедно със своята съпруга и своите деца режат тържествено официално тортата на техните принцове. Чуваме вашите аплодисменти, дами и господа! Още аплодисменти за това прекрасно семейство. На здраве на компанията, виждам моят пиете, да ви е сладко. Чакай малко. Колега, малко намали Миро. Миро, една идея намали. Лате малко по-напред, ако обичате. Не бързай с шампанското, моля ти се. Не бързай. Че тая вечер ти върви много на шампанско. Много ти върви. Аз искам да те питам първо, опита ли от тортата на вашите принцове? Я опитай да видим сладка ли. Дай ми шампанското на мене да го държа докато опиташ. Опитай да видим дали е достатъчно сладка на принцовете тортата. Много сладка. Дами и господа, как мислите? Да подсладиме ли тортата с една хубава семейна целувка? Ама да ви чуем по-силно да пляскате, ако сте съгласни. Така че, горчиво, уважаеми родители, една хубава семейна целувка от ваша страна. Приемате ли тази целувка, дами и господа? Не приемат, искат истинско горчиво, семейно, щастливо, пълно с любов. Добре. Време е да гръмнеш бутилката шампанско вече, официално и тържествено, и да си кажете една прекрасна семейна на здравица. И така, вдигнете чашите високо, всички гости. Вдигаме една голяма наздравица за малките принцове, да са здрави и щастливи и да радват своите родители с много здраве и щастие. На здраве! Браво! Миро, благодарим ти, приятелю. Аплодисменти и за Миро, който е мултифункционален хем оператор, хем и диджей тази вечер. Миро, благодарим ти. Дами и господа, продължаваме с нашата музикално-артистична програма тази вечер. Так в ресторант Келебек. Браво! Спайдермен пристига! Без патрул пристигат! Браво, браво! Хайде, деца!
Това е вашия момент. Заповядайте на дансинга да се забавлявате. В 1 часа и 5 без 5 минути. Браво! Wir springen in die Luft. 1, 2, 3. Und das ist. Und wir wackeln mit dem Po. Wir wackeln mit dem Po. 1, 2, 3. Und das ist. Und wir wackeln. Whoa! Here we are! Everyone on the dance floor! Cause we are going to dance with Auntie Rita! Are you ready? We'll go dancing on the dance floor. We're going to party! There's a good Rita, Rita, Rita. There's a good Rita. There's a good Rita, Rita, Rita. There's a good Rita. There's a good Rita, Rita, Rita. There's a good Rita. There's a good Rita, Rita, Rita. There's a good Rita. Okay, and now for real. We'll begin with the hands. Forwards and forwards. Upwards and upwards. Once again. Forwards and forwards. Upwards and upwards. Now faster. Forwards and forwards. Upwards and upwards. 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 There's a good Rita, Rita, Rita. There's a good Rita. There's a good Rita, Rita, Rita. There's a good Rita. There's a good Rita, Rita, Rita. There's a good Rita. There's a good Rita, Rita, Rita. There's a good Rita. Very well, we go on. Now with your feet and your whole body. To the left, to the right, to the left, to the right. Once again, to the left, to the right, to the left. Now faster! To the left, to the right! Quickly, quickly, left to the right! Quickly, quickly, left to the right! Quickly, quickly, left to the right! Quickly, quickly! There's a good Rita, Rita, Rita! There's a good Rita! There's a good Rita, Rita, Rita! There's a good Rita! There's a good Rita, Rita, Rita! There's a good Rita! There's a good Rita, Rita, Rita! There's a good Rita! You have danced with your hands, your feet, and your whole body. But now I want an answer, okay? How do the girls dance? Aye, aye. And how do the boys dance? Like this, like this. How do the girls dance? Aye, aye. And how do the boys dance? Like this, like this. How do the girls dance? Aye, aye. And how do the boys dance? Like this, like this. There's a good Rita, Rita, Rita. There's a good Rita. There's a good Rita, Rita, Rita. There's a good Rita. There's a good Rita, Rita, Rita. There's a good Rita. There's a good Rita, Rita, Rita. Браво, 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 Миро! Браво, благодарим ви! بغير من عيني وانا شايفك وده اللي وصلت ليه لو اسمع اسمي بشفايفك بقولك كرري وعمري ما هقدر اوصفلك بحبك قد ايه ارسمني في ليلة نجمة ضيعي الماء في العين اكتبني في عمرك كلمة يحكوها الناس بعدين أنا نفسي أعيش فوق عمري يا حبيبي معاك Alkışlar var mı düğün sahibine, değerli eşine, ailesine diyoruz. Güçten alkışlar gelsin. اطلب عمرك Yaşa Tony. ديك سنين الجاية وهكون راضي وفرحان انت اللي وجودك جنبي حسسني ان انا من انسان أول دقيقة لحبك قلبي مال عرفت في الطريقة تغير حال بحال بتوه بين الحقيقة يا عمري
اطمن خليك دايما قدامي انا قبل ما بنطق كلمة بتكمل لي كلامي لو وجودك بيكملني خليتي حياتي حياة احساسي بحبك خدني وانا افضل ماشي وراه حضنك يا حبيبتي لا يمكن لو ثانية اعيش براه في واحدة تملي في دارك وفي ضعفك هتقويك تأمرها حبيبي وأمرك هتقول شبيك لبيك جنبك والآخر عمرك هتعيش علشان ترضيك من أول دقيقة لحبك قلبي مال عرفت في الطريقة تغير حال بحال بتوه بين الحقيقة يا عمري والخيال ده من أول دقيقة لحبك قلبي بال عرفت بالطريقة تغير حال بحال بتوه بين الحقيقة يا عمري والخيال И много специално продължаваме с приятелите на наш брат Тони! Гостите от Варна! И гостите от Мади и Димитров град, ако обичат, нека да заповядат от нас сега. Дай Богоме, дай. Пичко мана. Сашо боксер, ако обича, нека да заповеда на нас сега. Айде бе, Сашо! Хайде, Сашо! Варвалея, Сашо! Хайде, Сашо! Зора и за най-мощния боксер, специално Ladies and Gentlemen! Айде! Сашо! Штабада! Барбало само! И най-вече за гостите от Мади и Варна! За Меди! Има пари, аж пари! Има пари, аж пари! Има пари, аж пари! Има пари, аж пари! И значи, много специално за Меди! И продължаваме за гостите от Мади и Варна! Штабада! БДС по шума! Штабада! И много специално за гостите от Варна! За наш брат Сарандо! И много специално Вимвир Голдич и Генсин! Най-мощните! Има пари, аж пари! Има пари, аж пари! Одамуни! Има пари, аж пари! Има пари, аж пари! Хайде на до телена! И за конкурсния пазар специално Ladies and Gentlemen! Айде продължаваме! 20, 40, соло, 60, 80, 100 зелени
много специално за шефа на 1001 гонг, за най-мощния! Има пари, я свари, има пари, я свари, има пари. Соло барабани, значи шефа на 1001 гонг поздравява специално Тонито Сматбарина! Ово! Соло! 100 зелени! 200! 300! 400! 500! Шоу! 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 Everything Шоу! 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 Айде шефа на Бибир Голд! Айде Радо! Още 100! Соло! 600 точки! Ова! Ова! Парите говорят, парите! Парите! Соло! Още 100! 700 крушува! Соло! И пристигна шефката на 1001 гонг! Шефката, шефката, шефката ли! Шефката, шефката, шефката ли! Шефката, шефката, шефката ли! Шефката, шефката! За най-добрата шефка! Нема нужда от реклама! Айде 1001 гонг! Соло! Още 100! 800 крушува! Шефката, шефката, шефката ли! Шефката, шефката, шефката! И соло! И пристигнаха снаките! Принцесите на 1001 гонг! Шефките, шефките, шефките ли! Шефките, шефките, шефките ли! Шефките, шефките, шефките ли! Шефките, Соло барабани! Още 200 крушува! Парите станаха 200! 1000! Соло! Батко, много се извинявам. Дай още 1 лев, за да може да стане 1001 точки. 1001 гонг! Соло! 1010 гонга! Шоу! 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 Има пари, аз пари, дай на добе! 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 Шефката, шефката, шефката ли! Шефката, шефката, шефката ли! Шефката, шефката, шефката ли! Шефката, шум, щабада, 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 шум, щабада, щабада! Барбано само, щабада, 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 щабада! И много специално за най-красивите принцеси в Варна! Айде! За манекенките на Варна! Щабада! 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 Айде, Джано! Ако обича, от името на Тони Виктора, Лали Голд, ако обича, нека да заповеда на дансинга. Пати Лали! Петрич! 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 Соло барбани! Значи пристигна Лалито!
Дена Холандија! За најмощнија, за Нани специјално! Вали модата, најмощнија! Вали модата, отпусти се! Не, да си плати името, защото това е едно много огромно име за најмощнија Нани! Соло, 50-50, 100 зелени крушума, Јаша Нани! Го! И много специјално. Чакай малко. Преди Дино, то с последнија. И много специјално. За најмощните мебели специјално. За најновија джип. Само за Мурат, лично и категорично. Ајде, Алдо! Алдо ми војни! Алдо Ком! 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 Ајде, Муро! И продолжаваме за најновија джип на Мурат и верига магазините специјално. Алдо Ком, Алдо Ком, Алдо, Алдо, Алдо. Соло, продолжаваме с 100 зелени долара, оригинално гуштери. Оригинално! Соло, 150, 200, 250, 300, 350. Соло, 400 точки! Сагада рад ме мораге Соло, за софийския маникен специјално од името на Тони Виктора. Софийския маникен. Хармонија. Ој Доан, тук е одена меса. Ој Доан, тук е одена меса. Соло, 50 точки. Ој Доан, ој те келена, далаво. Соло, дигде, мега. Ој те келена, далаво. Јаша Зеко.
И, значи, най-новата ГТ на Синан Марио, фирма Дончо, най-новия Мерцедес, GT, Мерцедес GT, Мерцедес GT, излез от парите, окажи се нице, соло, първа начална, 50, 100, 150, хайде, GT, Мерцедес GT, соло, Мемо, гори се ме, мислим о муртакладан, всяка второ кола GT var, майда, опа! Соло, Маро, първия собственик на GT-то в Омуртаг. Така ли е? Така ли е? За първия собственик на GT. GT. Мерцедес GT. GT. Мерцедес GT. Опа! Соло. Значи Маро дава 100 зелени гущера. И продължаваме за първия собственик на GT-то! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Има пари! Соло! И за манекена казахме Лоренцо! Тони! Къде е Лоренцо, бате? Лоренцо! След малко, след 5 минутки. Една минута само, що така. И за Лоренцо манекена! Айде я! Соло! 100! 150! 250! Шири! Има пари, аж пари! Има пари, аж пари! Има пари, аж пари! Има пари, аж пари! Екстра! Радо Голд дарява 500 лева дарява. Бъдете живи, здрави, бате Радо. $500 лева казахме от Радо. Как е? И също така от 1001 голд 500 лева даряват. Бъдете живи, здрави. Саулам Варума. Нищо не знам. Тюшек ли да направим се? Рагада! Барбано, чамо! За най-мощната фамилия Брушави Гитига! Стопеда! Барбано, чамо! Айде, Тони!
продължаваме с кючека. За най-новата булка да кажем. И продължаваме за булката на Ватко. Шенол Духай! Айде! Зурава шалена, ми воли кагенела. Ой си полонime, туме затена вас. Соло, казахме за най-новите сватове. Айде, Кристалка! Айде! Шум, щабада, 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 шум, щабада, щабада. Барбано само, щабада, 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 щабада. Опа! Я не, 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 Соло, значи Кристалка дава 50 куршума и 106 доицко. Значи, момци, респект, моля ви се, пиано, много специално. За най-новата булка, за най-новия зет. Зет като мед, зет като мед, зет, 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 зет като мед, зет като мед, зет като мед, зет, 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 зет като мед. Соло Барбани, значи Шенол тук я дава 50 евро, още 50 евро, 100 евро, още 50, Соло, Романия, България, Романия, Соло, Ицко дава 100 зелени крошума, Романия, България, Романия, България, Романия, България, Романия, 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 Соло, и така, значи, за двете принцеси на Шенол Духая, айде за булките! Горе, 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 горе! Ой, аге, мори ме да яге! Ой, аге, Соло! Още 50! Още 50, 100 кушума! 150! Соло! Явно ще запълна и 550 станаха до тук! Точно! Внимавайте! 550! Соло Барбани, значи и Кристалка пе на Каракаш ще бе гюеске специално! Девети номер, девети! Каракаш ще яр! Каракаш ще яр! Се не дини! Не бини! Не се ни чама гендини! Чана се дини! Генюве дини! Соло, пристигна манекена, айдайка манекена, Карагашуяр, се не дени, не дини, не си ни чама гендини, чана се дини, генюр бе дини, айкана ти, ракацакаю, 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 ракацакаю. Соло, 700 точки до тука! 700 лева! Соло! За най-добрите комши! И значи
Широ тук казва така. Поздравявам специално своя сват за Ицо! Рака-така! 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 Соло Барбани! Още 50 куршума! Соло! Петро специал! Петро специал! Крал! Акана! Рака-така! Ицо вика така: поздравявам своя голям син! Той не ми е зет вече, той ми е син! Айде! Шоу! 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 Соло! Дидо! Соло! Дидо! Пловдив! Haydi bade, filmeye gez. Haydi Dino. De kü. Rakataka kü. Rakataka kü. Rakataka kü. Rakataka kü. Rakataka kü. Solo. Касиерката, видя ли коя е касиерката? Значи заради името на Енгин 100 точки! Има пари! Яшвари! Има пари! Яшвари! Ръгна! Има пари! Ръгна! Яшвари! Ръгна! Има пари! Ръгна! Яшвари! Соло! И много специално за шампиона Банди и дама 75 Ресела 100 точки! Ракатака! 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 Соло! Erkan! Devamlı girdi tükedik. Ne görmezden anlattım o devamlı girdi tükedik. Ya le sa re Solo Erkan'e Başlay bade За Еркан специално 100 евро! Пристига! Соло! 200 точки! Ракатака! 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 Бутия кари! 200 yarısına Marun Haker! Aşağısı! Solo! Ama ne евро? Лева. 25 евро. Не начало. Така. 50 точки. Шо! Още 50 точки. Шо! 50 точки. Шо! Още 50 точки.
пари. Соно. Значи Елкан даде до тук 100 евро и дава още 50. 300 точки! Соно! Майко да не чува! Coşkun, misafirler geldi Coşkun. Bir dakika Sade Ali. Afiyetçi. Kusura bakma Gerec. Значи, Мурад поздравява лично новите сватове, лично и категорично и дава живи здрави и дава 100 зелени крушува! Рака-така! Значи, за Шенон фантата специално пристигна. Значи искам да кажа, най-новата седмица Соно и много имоти в Димитровград! Рака-така! Соно, значи Шенон фантата поздравява Шенон Дукая и Ицко, най-новите сватове от фамилията на фантата! И дава, колко дава? Нека видим. Много. Значи, няма проблем. С парите продължаваме. Която наудо сме? Която наудо? Си бемо. Айде двойка. Минор. Димитровград, ти направиш едно много богат. Димитровград. Соно 20, 40, 60, 80 точки. Има. Аз има. Варва! Димитровград. Значи, Хюрем Султан номер 1. Айде! Най-хубавите рокли! Димитровград! И направи много. Соно! Ако обича Севдико Русе, Романия да заповяда тук на дансинга Севдико! Чору! И поздравяме специално Соно. Шибиди-до, yes. Соно, за фирма Айхан Богата специално. Айде, Мюнхен! Haydi Batı Ayhan. Alaklamayın çiftine. Издес. At сега. Соно Бърбани! Значи, продължаваме за Петро Романия! Петро специал Романия, България! Забате Севдико! Dankeschön. От Еди специално за най-новата двойка. Друго. Кючека продължава. Мимему! Шип, шабада, рабада, шип, шабада, рабада, барбало, шаво, шабада, рабада, шип, шабада. Соно Бърбани! И много специално. Каже бац. Значи, Илхан поздравява новите младоженци. Най-новата булка. Да са живи и здрави. Айде продължаваме от името на Илхан. Айде Малина, шефката. Шефката,
Шефката де 40 крушума и продължаваме за Илка 60 крушума. Ресънака Лютвен сестра шара Соно Ахмет и Рокито да не заспат от името на Ицо. Ахмет и Роки Ололемато Роко Ахметос. И значи Виктор поздравява комшиите си и най-новата булка! И всички гости поздравява фамилията на Виктор! Шиди! Hey, güzel gelin kimde? Bize En güzel çocuk kimde? Bize En güzel gelin kimde? Bize En güzel çocuklar kimde? Bize Соло Бате Севдико добре дошъл и продължаваме за Русе Петро специал Петро Романия България Соло значи от името на Севдико поздравява новите сватове Ицо и Дукая. Айде, за младоженците най-вече. Айде Севдико! Идем на 20, 40, 60 крушума, 80, 100 точки! За новата булка! Дайли скале! Соно! Казахме Ахмет, Мусито, Рокито. Стоп. Яша Чеко! Соно Барабани! И пристигна! Бате Антончо Тонито! Значи поздравява! Соно без синти, само барабани, значи извинявам се. Значи, бате Тони дама 200 крушума и поздравява специално новите сватове Ицо и Дукая! Дама 200 крушума! Йо! Соло! Играй също така! И той поздравява новите сватове. Значи, най-новите сватове Ицо и Дукая. И най-вече младоженците, най-новите младоженци. И дама 150 кушума! Соло! Мичиче се видих сопенен. Най-красивите! И за Дженгиз специално Тони Виктора поздравява Дженгиз Елхан. И за Некат Кики специално нашия батко. Значи Асан Койчев. Соно 100, 200, 300. Соно. Айде, лева, да не ги набутаме, 50 евро. По 50 евро, харесва, да? Значи 50 евро от Асан Койсо, най-готиния Лема Клиник. Олдубо Соно Елхан също дава 50. Още 50, 100 точки. Браво!
Дженгис, парите станаха 200. Да, 200 даде като тук 200. Сега. Акана! За Росен специално, за сина на Анатолито! 400! Йо, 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 йо! Соро! Соро! Росен дава 100 зелени гущера! Доши! Соно! За Омуртак специално за фирма Деми! За Боби! Сад! Аз ще кажа, 100 зелени точки! Дай някаква кама! Соно! И така, много специални поздрави за Ясмин принцесата. Соно! И много специално за Ясмин принцесата, много специални поздрави. Лично и категорично за най-красивата и жената на Боби дава 100 зелени гущера. Браво, браво! Соно! За Ясмин принцесата, за най-красивата. Айде Индия, Акана! Браво, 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 легенда! Coşkun 2 dakikada daha kırılık olmasın. Coşkun. Çıka, ragada kak, çıka, ragada su, çıka. Çuligo, çuligo, çuligo. Ωραία. Και μη με ψάξεις να με βρεις, ούτε τηλέφωνο δεν έχω, ούτε σπίτι. Και μη με ψάξεις να με βρεις, δεν θα με κατήσω τα στείς. Αν τα σε χάσω τα κάτω απ' το μυαλί της. За Тони специално. Ζήσε τώρα μόνος, μου πες και φύγες. Μα με λες σημάδι και με πετύχες. Ζήσε τώρα μόνος, μου πες και φύγες. Πού πας, πού πας, δεν είναι δρόμος η καρδιά μου να φαντάς. Πάμε τώρα! Πού πας, πού πας, στήσε και πήρες για μας. Τελευταία φορά να χτυπήσω την πόρτα σου, τελευταία φορά να σου πω σ' αγαπώ, τελευταία φορά σου φωνάζω λυπήσουμε,
τελευταία φορά και μετά τα κάτω και μη με ψάξεις να με βρεις ούτε τηλέφωνο τρέχω ούτε σπίτι και μη με ψάξεις να με βρεις δεν τα με κάτι ψωνταστείς αν τα σε χάσω τα κάτω Sol menor δεν πάω πουθενά, πουθενά, πουθενά εδώ τα μείνω Άιντε. δεν πάω πουθενά η αγάπη μου σε σκέτε σ' αφήνω δεν πάω πουθενά, πουθενά, πουθενά εδώ τα μείνω δεν πάω πουθενά η αγάπη μου σε σκέτε σ' αφήνω μη μου ζητάς να φύγω μες στα μεσάνυχτα δεν πάω να πάρεις μάρματα στη νυχτάφυγα απ' τα ξένα λόγια που κατέξα κι ακούς από ερωτεύεμένους μα ξαναδέκτρους Σέντο πουθενά, πουθενά εδώ τα πίνω δεν πάω πουθενά η αγάπη μου σε εσύ Φα μαζόρ Απορώ με την καρδιά μου κι να πονά φαίνεται πρώτη φορά μου αγαπώ αλήθινα είναι απορώ πρώτη φορά αγαπώ αλήθεια Speciamo Costa Silvio Costa Silvio